Здравейте от канала на 43 Sport Cards. Дойде време да отворим и малките кутии, Mini Tins, които според мен са най-красивите като дизайн, които са правени до сега, до този момент. Картите наистина са много красиви според мен и са разделени на различни категории: Magicians, Heroes, Showmen и Masters. Дизайна на мен много ми харесва. Вие ще ми кажете какво мислите в края на клипа. Тук са отново възможности за карти, които могат да се паднат. Има редки, има автографи. В малките кутии могат да се паднат само релик карти, тези, които са с монетите. И вероятността е 1 на 28, както са си първоначално във всяка една колекция. И нищо, кой знае колко по-различно от големите, само са по-малко на брой карти и лимитираните са 3. Това е Мегатин 1. Извинявам се, не Мегатин, Бустертин 1, който е Magicians. И сега нека го отворим. Трябва да има едно пакетче, мисля, че ако са нормални. Да, и ако има релик карта, трябва да бъдат 2 при малките кутии. Така, стискаме палци, за да има нещо добро. И специалните къде са, пак са разбъркани. Тук отзади са. Така, значи тук отзад са специалните. Тук имаме Уиз Палма. Това е Heritage за Селтик, мисля, че да. Тук имаме Кристал Паралел на Ювентус. Баджа на Байер Леверкузен. Лаутаро Мартинес. Штутгарт. Тук имаме капитан Лука Модрич. Упамекано. Винтидж Вайб Деко. Ферлан Менди. Тук няма друга карта. Но имах точно такъв пакет в мегатиновите с абсолютно същите карти. Така. Карим Конате. Максенс Какерет. Дио Манде, Гертруида, Проведел, Леон Бейли, Дайзен Маеда, Аксел Вицел, Скамака, Уил Пенда, Деброен, Макени, Патрик Шик, Данил, Лирой Сане, Един Кетия, Мадуеке, Кристенсен, Дестини от Доджи и тук са красивите, по мое мнение, лимитирани карти. И първата е на Фил Фодън. След това имаме Винисиус Джуниор. Те се водят Magicians, магиосенци. И последната ни карта е на Флориан Вирц. Според мен наистина са красиво направени. Не знам как ги намирате вие, дали ви харесват. Но мен много ми харесват. Така, и отваряме Booster Team номер 2. Heroes. Герои. И нямаме втори пакет. В първата кутия нямаше нищо впечатляващо. Дон тук да има. Така. Правим така. И имаме Фарис Шайби, Сучич, Лопес, Маркъс Едуардс, Стенкс, Нюбел, Скалвини, Лукуми, Брадли, Гранит Джака, тук имаме Канкин Ли, Никола Зейвалд, Родри, Федерико Гати, Аксел Дисаси, Гави, Викарио, Харикейн, Габриел. И тук вече идват специалните. Man of the Match, Галено. Тук имаме Трофи Триумф на Стиван Джерард, Реал Мадрид. И тук имаме Федерико Валверде. И имаме 100 клуб. Картата ни 100 клуб, дано да не е
Флориан Виртс. И добре, имаме още една нова Флориан Виртс стокуп на Грегор Кобел. И това ни е четвъртата стокуп, която имаме до сега. Добре, едно на 10 пакетчета се падат нормално. Тук имаме Кристал Паралел на Рейнджърс, Байер Мюнхен, Герон Траунер, Милан и специалните карти. Тук имаме Коби Майно, Федерико Кьеза, вече играч на Ливърпул, и тук имаме и Хари Кейн. И отново са на добри футболисти. Ето, оставям го тук, за да се знае, че се е паднал във втората кутия. Така, Booster Team номер 3. Тук има карта на Гарначо и Родриго. И нека отворим Booster Team номер 3. Шоумен. Така. И само да има нещо по-специално от 100 клуб. И има, да. Има Black Edge, което е добре. Значи как трябва да го направим. Така. Бускали, Маркъс Рашфорд, Гелце, Павлович, Гончало Инасио, Закарян, Хименес, Анди Робъртсън, Фарухаши, Тапсоба, Лука Ернандес, Голаши, тук имаме Джон Стоунс, Филип Костич, Лерой Сани, Един Кетия, Нонима Дуеке, Кристенсен, Удоджи, така, тук имаме Родриго, не е Родриго, Винисиус, много грешки правя в този клип, извинявам се. Джан Франко Дзола, Vintage Vibe. Тук имаме Man of the Match, Викарио. Джан Луиджи Буфон, Vintage Vibe. И коя ни е Black Edge картата. И това е Ерлин Халанд. Добре, и той вече е на повторка. Но все пак е добра повторка на Ерлин Халанд. Тук имаме Фабиан, PSG, Джон Магин и лимитираните карти. Тук имаме Лерой Сане, Алехандро Гарначо и Родриго. Предел нещо не се падат много добре попадения. Имам вече много карти, вече са над 1000, но очаквам да има по-специални карти. Нека отворим сега Booster Team номер 4. И то е Masters. И тук отново нямаме четвърти пакет. Но долу да имаме нещо различно. Така. Гифт Орбан, Виктор Гьокерес, Ханко, Галено, тук имаме Колк Майнерс, Штилер, Къртис Джонс, Белкема, Бранд, Фабио Мирети, Хинкапие, Хакими, Баумгартнер, Доко, Тросар, Николас Джаксън, Конде, Бренан Джонсън, Горецка и идва ред на специалните. Винтидж Вайб Буфон, тук имаме Дейвид Алаба, Винтидж Вайб Марко Матераци, тук имаме Сантьяго Хименес, Херитейдж на Харви Елиот, Кристал Паралел на Порто, Гернот Раунер, Милан, тук имаме Кал Макгрегор и първата ни
лимитирана карта е на Хакан Чалханоглу. След това имаме Кевин Де Бройн и Хюмин Сон за отбора на Тотнам. Това са, тук въобще нямаше нещо, кое знае какво специално. Напишете ми какво мислите, дали вече почнахте да отваряте от новата колекция, дали имате някакви добри попадения. И ще се радвам да харесате клипа, да се абонирате за моя канал и да следвате моите клипове. Благодаря ви. До скоро!